Мюлдър. Центриран на Мюлдър. Това може да е нещо опасно. Не. Валентин Илиев и след това Райс Були. Лови топката, сега пък се изпуснаха нервите и Ларсен Туре и Райс Були. Тук трябва да има червени картони между двамата. Със сигурност ще има червени картони поредни. Ларсен Туре изрита топката в ръцете на Райс Були. След това Райс Були удари към главния арбитър да спести това на Були, нито на Ларсен Туре. Ето ситуация.